кой се леванола, кой се спирта. Абе, не ми пука, ама поне да го виждах. Ето, почват сега. Йода е Тео, почват се, всеки си, според него, от неговата си камбанария си почва да си ги наглася. Аз като ви казах, че това стана голяма гатанка. Той Йода до преди половин час викаше, никой не ме вижда. Тук сега пък вика, много интересен, взех да ставам. Йода, виждаш ли? Да. Сега направи магия да мога да те виждам. Поне само аз. За другите ще помоля по-късно. Интересното е, че аз в YouTube го виждам. Но тук в стрим яко. Ами на телефона не го виждам. Я да видя тук. В StreamYard не го виждам. Да, в StreamYard са го. Поне и ясно го съм. Не, няма го. Да ми го има тук сега. Еми. Значи е тук.